И какво ста хора, аз съм Стоян и днес ще играем Майнкрафт. Така съм се надъхал яко, че направо не знам. Пичове, приятел просто поясни ви каза, се абонира за канал, сади един палец. Да го трябва хора са и да господи, шприятели. Така, в днешния епизод мисля да оправя къща ни... Да оправя къща си, възможно най-бързо. Затова веднага се път за пещера, защото през тия 7 епизода, аз стоях само край моята малумна и тъпа къща и не ходя в пещера. Ами... Извинявайте, но... Няма как да стане, човек. Смисъл, това не се видно. Но... Каре, брат, аз съм малко шашов. Като цял човек няма как да стоя само на къща си, човек. Е, ще гледам си направя един сейф и да съм си така, нали... Да хода, да се развиваме. Така. Аз искам да оправя ето това тук. Оуши, ние ще заспим. Тя е, че телефона ми е мръсен, брат, като на куче, не знам къде да хода. Преди всичко искам да се абонирате за FreshForce 2.0. Да. Стоите пича снима на нея. Правя два епизода. Готово. Сега се запътваме към дървета и така нататък за това. Я оправим. И оттам отиваме. О, понеже също така Fresh Force е ангипотроф. О, шит! Гори бе, гори бе! Пукни бе! Пукни бе! Мазга маре да пукнеш! Дук. Е, додук се спаси. Мръсен, манав. О, шит. Та така, пичове, сега ще отиваме. О, овца, о, шит. Е, така, се засияме килим. Дайте тази кирка да използвам, защото тя, не, тя ми е най-малко. Сега ще оправим къщата. И... О, тя се развали вече. Дайте я да видите колко ще скъра. Та така, пичуе. Ето... Ами, хора, какво да ви кажа друго, освен же изрядат кибритя. Значи, в принцип сега това май трябва да е първото и раз 23-та година. Първо, защото, казвам първо, защото видео, което качих с гаражите, е... е... Да, това е новото, да, като сега това е новото, да. Малко се обърках. Апе това с хаос липъра, къде го снимах, бата е много старо. Няколко седмици беше. Ама като няма какво кача, на хаос липъра може би някак ще има, не знам. В неделя, пичове, мисля да снимам на... Това. Чайте. И хора, след 500 години аз върнах и сега ще оправим къщата. Е, оправим това, защото ме дразни. О, шит. Защото това, като правих кога къща ремонта, кога епизода бе 44 минута, не съм го видял. Така, и сега отиваме да оправим това таванчето тук. Готово. Стана доста свежо. Ох. Добре, знаете ли какво? Добре. Казвам си една кирка си направим. Ще доуправим това това горното и мисля, че е следващия епизод, че довършим това тук. И да отидем пещера си, пичуете. Аз сигурно ще хова събирам материал, естествено.
Защото сме готини пичове. Ами хора, ще се върна след като си набера вече материал. Пичо, след като направих това, намерих си въглища тук. Съм разкопал. Сигурно къде го... Бре, аз ние сме големи идиоти, но нищо. Нека да ги оставим за другия път. Тук е такова, аз това може би... може би после ще го правим и сега... Това трябва така да го правим и това. Аз защо взех толкова много... Нищо. Поне знам, че имаме покрив над главата си, няма вали повече. Между другото, беше лошо се... Някак говорих миналия път, вика... Стоян, що не направиш трапдорове тук, ами... Та и не знам дали е гледал целия епизод, ама не стана. Тогава с трапдорове и... Е, така мисля, че е много по-добра. Оу! Уникално! Там ще строша, там ще направи един джам. Муцка! Къде те видим, какво трябва да остава тук? Шит! Сега си направя още две шкафчета. Да си имам повече място, сега си направим един килим. Сега съм събирал толкова. Овце. Амаха. Епа екстра станаме, хора. Екстра са на това тук малко с врата, тама нищо. Тя ще оправим и отвън към къщата. Епа до тука. До тука. Аз тук имам такива работи, бе. Не сме много зле. И ще откарат да запълва мястото, нали? Нека да запълва мястото. Оу, шит. Те е велика да световно. Ми пичо, аз ще... Моля да легна да спя. Какво е препречено, брат? Тъпите килими ли е препречено? Мамо ти да е. Епа, естествено. Сега лягаме, разпим баца. Ще спим зимен сън. Така, еми хора, аз ще се върна, като си набавя материал да оправя къща и така. Върхам се да си направя пътичката. Защото бях забрал, че трябва да направя на пътека. Какво ставате? Какво пресвенката бъде? Овца, маре! Пукни ме, пукни ме, мамо ти да. Пукни ме. Дозук. Доза бре сполучи. Аз ще го оправя това. Къде ще остане там да оправим? Сега ще отидем да я оправим. И сега свръщам. Така. Тук сме. За да оправим къщата. Колко време, с толкова много време ще ще оправим. Аз съм си направил чак паркурбът. Оу, шит!
може би ето тук. Да, така ще го направим. Оу, шит. Оу. Мамка. Хора, сега ще е. Хора, тук сме. Тук съм, защото се позабавих. Значи, какво следва? Следващия епизод, тук ще съм Джам. Следващия епизод... Не, по-скоро... По-следващия епизод ще оправим е това тук. Сега ще си набавя, може би, храна и обещавам, че в следващия епизод ще бъда максимален бърз. Да оправя къща отвън, отвътре. И... Тим пещера, ще... Сега в този епизод ти да, ама нали сме като миродушки марата, няма как. Оу, шиит! Ай, пичо, аз мисля, че тата къща така си е добре, ама нещо странно виждам в нея. Определено така не е як. Аз мисля това да си го взема си, ай мисля да я да оправя... Това ще го оправя сега, да оправя я тако още няколко, някъде около... Колко? Седно, две, някъде около 2-3 ми трябва такива там. Такива панелчета чак. Не, панелчета, да. Оу, шиит. Оу, шиит. Не, брат, нас не го изех. Шиит. Арева, до тук! Арева е! Арева е! Ботка, арева е! Арева е! Арева е! Ява е! Няма щопки, дойдеш, до тук! До тук! Мръсен долен манав. Мое, мати, ще не има. Знаете ли какво, хора? Ще направим сега къща в този епизод. Сега отивам за материал. Аре. Пичове, така, тук съм. Намерих една пещера, като ето там. И в момента, защото се връщаме, към нашия дом. Между другото, вижте колко яка тази къща отдалече, ама няка. Аз тия дъртове там ще ги махна, защото... Грозна работа. Аз ще ги махна, да, но... С много скромна яка къща, човек. Оу, шиит. Забелязах нещо много гадно. Виж тук на входа как... А, сега ще го оправя. То отивам да спим, защото... Майката си джеса. Абе, брат! Тъпия килим, мама му да е, ба. Първо трябваше да оправим това, да. Аре, бе, качи се, бе, додук. После си отвен си дебеля. Пума, бе. Какво става тука, бе? Ех, Охо! Охо! Хавата, аз съм гонча, да я малко. Те, какво стават? Айде! Че тази се качим бързо, тайния вход. Аре, бе, дедушко, маре, дедушко, маре, дедук. Топ и там. Насякъде сме тук. Yes, yes. И... Айде, бъде. Така. Оу, шит.
Ще го оправя така горе-долу. Дец вика да го замажем. Какво ставате? Качи се, Дудук. Имаше кацал преди това, ба. Не ми се бутат се човек к стени си, а пак. Аре, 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 да стане по-голямо, аре, че така много мадразни. Е, па за кеф? Па за кеф е бътънце. Да ставате. Телевизор, маре. Е, аз мисля, че съм готов. Аз мисля, че съм готов, скъде ще пишеш, ама и така дъртове. И ми се получи да правя тази къща човек. И така, защото ме готини пичове. Не мисля повече да се занимавам с тази къща, защото стига ми толкова правене по тази къща. Вече доста бих казал епизоди. Занимавам се цели 8 епизода вече. Занимавам с тази къща, аз мисля вече да приключваме така. Мисля, епизод, какво ще направим след епизод, така подвършим детали за една да минути, ще оправим джамовете. Там какво ще оправим. Епа, това е. Това тук нямам си на идея кога ще е готово. Пък, не знам, аз се чудя дали да е ето такова или каменно някакво. Тя те разсвани дъртове такива. Аз път дъртове такива торчове. Не стана не скъл, майка му. Така, 4. Тук сме си наслагали. Тук е един. Лепо става. Нека да има осветление. Не, аз съм голям идиот. Вие знаете ли го това? Съм голям идиот. Авате кърти с това, авате кърти. Аха, ей го нах. Авате, той е много пясък, авате, да си направим джам. Аз не знаех. Ефа, тук ще вземе. Не баш всичкото, но... Карай, ще вземе татко купчин, къде е троша сега. Аре, готови сме. Доволен съм, че тази къща вече е готова. Доста време ми. Помня го, крипера ни е грамна. Брат, слежа като някакъв блок. Виж тя бе, човек. Майко. Прича. Това е. Поне знаем, че е голяма дудушко. Абе, знаете ли аз кога се осъзнах? Че има повече пространство. Не ми се занимава сега да кърта. А как се прави джам? Аз много не съм запознат. Как се правиш джам, бе, човек? Аз съм забравил как се прави прозорец. Как се прави един шипан джам, бе, човек? Може ли ми обясниш как се прави прозорец? Защото аз не знам как се прави прозорец. Не ви е бавам, аз съм забравил как се прави прозорец. Аз съм правил прозорец от пая време. Съм забравил как се прави джам. Ара бе.
Как се прави джамба, човек? Аз, actually, не знам как ли си направя прозорец. Това ти трябваше за прозорец. Как нещо тук се печеше преди. Аз съм много мъл, знаете ли това? Аз съм по-тъпи от Чехов. Майко мила. Бог да ми е на помощ. Дайте направим прозорците и да ще приключваме. Така, не след сме готови. Така и имаме сега нещо като прозорец. Нека остане това да се прави там сега. Така, нека да се направи един шибан джамп. Да, последния и да се свършва. 25 минути Майнкрафт. Айде, ус! Оу, шит! Ай, накрая. Друг път да не забравям с пясък, значи се прави. Аз съм забравя, човек. То скоро ли е било? Има дадени, че нямам нито кирка, нито нищо. Дайте да си направим нещо за чупене, бабаце. Дай какво става, дай какво става. Камен на тера. Айде. Камен на тера, бац, камен на тера. Тие трап дурба даже не ми трябва там, не живи зрай. Патеките. Така е по-добре. Не знам кой мълмдик и гласа от Олджал, ама... Ако може аз? Естествено врач. Ай, се и врач, това толкова гнусно, че... Ще те направим килими. Да довършим детайлите. Следващия епизод ще видим какво ще правим. Защото искам на всяка цена да отида в една шибана долна пещера, защото много искам да отида. Оу, шит! Не, брат, ти се баш, човек, за едно не ми стигна. Господа ми, това ще взема. Танни ни трябва килим. Епа, пичува, това шак ли, защото не мисля какво друго да му слагам вече пък. Да. Пък това беше клипа, пичува. Надявам се ви харесал. Ако е така, му се абонира за канала. След по един палец. Да коментира това харесало. И да го отпред ваши приятели. Това бях аз, Стьоп Троф Гейминг. А, чакайте. Чакайте. Чао!